Твоя ден продължава колко голям потенциал има последният скандал да разтърси властта, така че да счупи сглобката, както вече неофициално се нарича подкрепата за кабинета Денков. Депутатът от ПП-ДБ Стоян Михалев е мой гост. Здравейте. Здравейте. Чели ли сте Под манастирската лоза? Ами, разбирам корелацията, но да ви кажа, тази цялата история по никакъв начин не е свързана с нас. Например, самия Борисов ви каза, че ние не сме участвали и не сме знали за това нещо. Е, това не означава, че не е свързана. Ами, аз доколкото разбирам, това са някакви бивши взаимоотношения на Борисов с Алексей Петров, които той се опитва да ги репликира и върху съвремието и сегашните политически участници. Тези взаимоотношения са много дълбоки между тях, доколкото разбирам, чисто биографично погледнато в миналото. Само вие казахте, че разбирате корелацията и за зрителите, все пак, ако има някой, който не е разбрал, твърди се, че преговорите за правителството, което вие подкрепяте също като политическа сила, са водени в един девически манастир в Самоков, логистично организирани от Алексей Петров. Допускате ли, че това, ето с какво всъщност имате връзка и вие, допускате ли, че това наистина се е случило по този начин? Знаехте ли за такива разговори? Не знаехме, обаче да ви кажа, че преговорите не са водени там. Може да имало някакъв разговор там, но преговорите са водени в парламента пред очите на всички. Аз лично съм участвал по изготвянето на програмата за това управленско мнозинство. Защото те сам бяха разделени. Че много често това, което се говори не пред камерите, не в парламента, може да има по-голяма тежест за превзимане на решение, отколкото публичната комуникация. Само, че управленското мнозинство не стои само от страна на Борисов и от страна на Кирил Петков, ако те са били участници на тази среща. Нали? Сещате, че има много други хора, които участват в тази подкрепа и разговорите са били на много нива. Вие обаче като партньори трябва да ми отговорите на въпроса, знаехте ли? Не, наистина не сме знали за тази среща. Сега, естествено, че в момента виждам какво се случва по медиите. И неприятно ли ви е за това, че не сте знаели? Че вашите партньори, това не е официално, зад гърба ви, логистично организирано от Алексей Петров, са водени разговори, които ви имат отношение към общата работа. Алексей Петров беше в парламента доста дълго, докато се приготвяха там законите по ПВО, особено тези, които касаеха застрахователния бизнес. И той беше на толкова срещи в самия парламент. Виждаше се с толкова политици, но никой не му правеше никакво впечатление. Единствено ни атакуваше нас от Демократична България, че сме искали да му разрушим бизнеса. Добре, да е хубаво. Значи той е бил осветлен по някакъв начин, но обаче знаехте ли, че е участвал и е организирал срещи, на които да се водят разговори? Доколкото разбирам, той не е участвал. Участвал е логистично. Участвал е в тези срещи в парламента, когато се... Не, логистично. Логистично е участвал, ако вярваме на думите на Бойко Борисов, с когото, нали, вие... Аз не бих задълбал много в вярата си в думите на Бойко Борисов, изхождайки ретроспективно. Помните ли как беше създаден кабинета Петков? Тогава къде се водеха преговорите? В един мол всички. В един мол? Да. А сега в парламента директно. Даже не беше в мол, беше в парламент. В парламент и в манастира. И то беше по секторни политики. Се събирахме депутатите, които имат някаква връзка с дадените секторни политики. Участвахме в тези преговори. Всеки изказваше какво смята, че трябва да се направи. Търсихме това, което е неоспоримото между страните, подкрепящи тази бъдеща управленска програма. Според мен са смущаващи и двата сценария. Единият сценарий, при който вие не знаете за такива разговори, и другия, при който знаете, също е смущаващ. Не знам кое от двете така би ви притеснило повече, че вашите партньори зад гърба ви са договаряли определени сглобки, както е модерно да се нарича. За мен е по-важно, че правителството и т.е. премиерът не е участвал в такива разговори. Доколкото сам чух от тези последни... А това е важно като служители или с отрицателен знак? Защото в момента управляващите са премиера, вице-премиера и министрите, нали така? Да. Не знам. Ами, в крайна сметка, те на ежедневна база взимат оперативните решения. И от тях зависи как се управлява държавата, защото това е тяхно задължение, тяхна отговорност. Така е в парламентарните републики. И да се пренасилва ролята на Алексей Петров в управлението, според мен е
доста прекалено. Добре, те или са си говорили за Божието дело в този манастир, или все пак са говорили за опциите да се състави правителство, според вас. За какво са говорили, трябва да кажат участниците. Ако не е било за Божието дело, дали са обсъдили кой да е премиер, кои да са министри, и не е ли лошо този премиер, дето е станал в последствие, да не знае, че името му е било обслагано на масата по разни манастири? Ами аз доколкото пак чух от последните твърдения на господин Борисов, там не е присъствал господин Петров, че да се обсъждат. То се тая дали е присъствал. Въпросът е, че той го е организирал и че те... Ай да ви кажа един допълнителен штрих. Министрите до последно се сменяха по няколко пъти на ден. Да, помня. Помня. Така че, разбирате, тази роля, която се приписва на Алексей Петров, е наистина много пренасилена. Наценена е, според вас. Ами така е. Добре, искам да тествам чувството ви за хумор, да видим една снимка, която много я разпространяват в Фейсбук през последните няколко дни. Не знам, колеги, дали имаме готовност. Така, къде да я видим? Хоп, хоп, хоп. Айде, де! Да, виждате ли я достатъчно ясно? Може би на онази стена. Да. Ето, лидерите от ППДБ, а трактора е в десния ъгъл. Да, това е... Има символ в това, съгласен съм. Сложи ли петно върху коалицията ви този трактор? Аз не мисля, че има някаква връзка изобщо тази коалиция с него. Още повече, че ако има някакви взаимоотношения между Борисов и така наречения трактор през годините, това са дълги взаимоотношения. Те, доколкото разбирам, са минавали през различни етапи. Виждал съм интервюта, свидетелство от преди години, как един е поръчал джипа на приятелката на другия, пък другия, не знам какви атентати му правил, после станали приятели, пак се разбрали. Това е скандално. Ами, разбирате ли, това всичко е в частта на миналото на Борисов. Това, няма как цялото това нещо да се сложи при нас, защото ние наистина нямаме отношение. Борисов, правителството, вие заедно гласувахте за. Ами, това правителство, което ние казахме, че ще бъде с нашия мандат. Това е, което подкрепи Борисов и депутатите от ГЕРБ. И това са фактите. Евентуално, ако продължи не 9 месеца, 18, ще бъде с министър-председател, излъчен. Ами дано да продължи, защото вие самите знаете, че тогава той каза, когато се случи това правителство, че след 9 месеца яка милата, яка милари. Добре. Има ли чистка в управлението според вас в момента? Не. Не може да има изобщо такъв термин чистка, когато сме в парламентарна демокрация и отговорността е на изпълнителната власт. Някакси идеята, че президента трябва да определя и той да кадрува в изпълнителната власт, е абсолютно неприемлива. Така че думата чистка от тази гледна точка е тези смени на главния секретар на МВР, на шефовете в Държавната консолидационна компания. Пак питам, в кой е отговорността в изпълнителната власт? Кой управлява МВР? Президента ли го управлява или Министерски съвет? Разбира се, но Министерския съвет и министъра са политическото ръководство. Кой осигурява... Главният секретар би трябвало да е професионалист, който да работи с всяко сигурността в държавата? Нали Министерски съвет? В Конституцията е записано така. Трябва ли да се запише в такъв случай всеки министър да сменя главния секретар, за да работят добре заедно? Ами когато се назначи... Особено както се въртяха министри през няколко когато месеца. Когато се избере изпълнителна власт, работа на тази изпълнителна власт е тя да си кадрува в системата. Кой друг да кадрува? Може ли някой, който е извън изпълнителна власт, той да взима решението? Това не е ли противоконституционно? Да, по тая логика, вие като влезете в Народното събрание, трябва да сменяте главния секретар на Народното събрание всеки път. По същата тази логика. Главният секретар е професионалното ръководство на дадена структура, а другите... Тогава другото защо е прави политически изказвания? Защо взима... Въпрос на интерпретация, макар че да кажем, че нали, има и такива... Освен това, такъв полах. Идеята, че президента е над Конституцията и той трябва да взима решенията в парламентарна република, наистина е силно притеснително. Какво ще правите с президента в следващите месеци в Народното събрание? Например, вашият колега от парламентарната ви група Явор Божанков предлага законопроект, с който рязко да ограничи правомощията на държавния глава, плюс промените в Конституцията също има такива текстове. Да, има такива текстове, ще подкрепите ли текста на Божанков? С института на служебния кабинет. Да. Защото такова животно няма. Никъде в останалите са служебен кабинет. Само при нас го има. И кого обслужва този служебен кабинет?
идеята, че постоянно в България трябва да има някакво двувластие, наистина е доста опоручаваща. Защото, ето виждате, в момента сме в ситуация, когато има война. Война, истинска война на границата на Европейския съюз. И в един момент се получава едно двувластие, където президента се представлява някаква матрешка, която като отвориш отвътре се подава госпожа Митрофанова. Ама това не може да продължава. Защо трябва да се участваме в това нещо? Нали, идеята е, че ние сме евроатлантическа държава, която има съвсем друг път на развитие. До кога ще имаме кухо съдържание на този евроатлантизъм? Значи, знам, че не трябва да се задават няколко въпроса. Така, не са пример на добър вкус. Нали, колко пари взимаш, каква е сексуалната ти ориентация и за кого си гласува. Обаче, вие примерно гласувахте ли за този президент на последните избори? Няма никакъв шанс. Няколко пъти сме питали в самата кампания. Ще гласувате ли за него? Няма шанс как да го подкрепа. Не мога, защото... На втори тур гласувахте ли? На втори тур изобщо не гласувах. Аз така не гласувах, когато избора беше между Първанов и Волен Сидеров. За кого да гласувам? Няколко въпроса имам във връзка с новата сграда, в която се помещавате. Комфортно ли е ли вие там да вървите между... От една страна модерна, хубава зала, европейска, от друга между петолъчките да вървите. Нека да не забравяме, че от... Аз поне съм депутат в последните пет парламента. Да, на комисиите са там. И доста сме вървяли в тази зала, защото всички комисии са там, основно. Нали, не всички, някои са и в... Ще предприемете ли действия в две посоки? Едната е за изчистване на комунистическата символика от сградата. Отгоре има комунистически герб на входа, вътре има много петулъчки и така нататък, да не изброявам. И втората, по отношение на достъпа на медиите до вас, политиците. Знаете ли, аз това с символите, даже смисъл, че можем да го разрешим. Въпросът е как да го изчистим това, което е в сърцата на депутатите вътре. Защото, примерно, бих попитал господин Борисов, какво толкова го привличаше към кабинета на Людмила Живкова? Или бих попитал парламентарната група, какво толкова ги привличаше към кабинета на Тодор Живков? Това е нещо, което явно отвътре е. Това е някаква сантименталност. Това не знам как може да се изчисти. Иначе символите могат да се изчигърт. А журналистите? За журналистите... Вие, ако знаете, че има да ви питат нещо много неприятно, ще отидете ли при тях да ви питат? Да, постоянно съм. Да. Само да ви кажа, че в другата сграда на парламента там имаше такива куриози. Имаше грозни сцени, факта, но трябва ли да се сложи в които влизаха на едни от тези най-жълтите медии, да. Влизаха репортери директно в стаите на парламентарните групи, прекъсваха срещи и се държаха по изключително арогантен начин. По-добре ли? В смисъл, това помагаше ли по някакъв начин? Не, но имаше възможност от време на време, аз не казвам, че нали, непрекъснато се задават адекватни, неудобни, точни въпроси, имаше от време на време възможност това да се направи. Ами аз лично не съм отказал да отговоря на която и да е. Сега медиа. По-добре ли е отпреди в тая сграда? Сега сме били един ден, не мога един да ден, знам. Не знаете. Но мога, ако ме питате за комфорта, мога да ви кажа, че много добре изглеждат новите столове, примерно в залата. И така привидно са по-удобни, разбира се, от скамейката, от онази, така, как да кажа, по-сериозна скамейка в старата зала. Но имате един проблем, който трябва да ви кажа за него. Много ми наподобяват на вагонетките в Индиана Джонс. Изключително трудно е мускулатурата на човек да овладее този стол, защото той има собствен характер и доста пъргаво жонглира в различни посоки. Това може би е добре, за да ви държи бутни. Има фитнес предизвикателство. Добре, много ви благодаря за този разговор. Успешен ден ви желая и така успешен политически сезон. Вие останете с Твоя ден. След малко ще бистрим политиката с двама анализатори. We'll be right back.